Да кажа на Гого. Ау, Гого, имам да ти кажа нещо. Добре, чакам те. Какво стана, Иване? Гого, тръгна да си лягам и видях твоята сянка, че ме беше на лас и знам, че не си ти. Дай превръщай. Който клипне, ще повърша. Да, хубаво за мен, но ще ходим да изследвам. Хайде. Много ме е скучно. Искаш ли да играем на Roblox? Аз да, никъде играем. Муча! Какво искате пак? Все пак Лючо ми каза, че нещо като мен го одушил. защо се го... Прочето в интернет, че духа, който го пипне, не може да превръща в тях. Хайде да ходим пак да следваме. Айде. Бързо! Стойте! Трябва да се прекръстим. Хайде на Господи. Ами да бъдем Тук има някаква чанта. Не, пътя нямаше. Да. Нека да не параме. Да. Че може да има нещо от модел вода на тази ръпиза това време. Чакай, вчера бях там, но нямаш топка. Къде? Какво че става? Гого, какво ти стана? Какво става? Здрасти! Кой е там? Искаш да си играем? Гого! Какво стана? Добре ли си, Гого? Какво стана? Да не знам Гого ти нещо. Гого! Гого, какво става? Гого! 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 Какво стана? Това мазе. Какво стана? Какво се случи? Какво Гого? Какво се случи? Добре ли си? Гого, мисля, че това е топката. Истина ли? Как да тръгваме? Хайде да ходим да пием малко водичка на маса. Хайде. Ох, не ще ми прошава. Аз ще седна. Аз съм смъртната. Аз съм смъртната. Ще ме целуваш в същата ти. Къде е Кънчо? Нека да го видим. Гого! Гого! Гого, добре ли Гого, добре ли си? Гого, какво стана? Не знам. Гого? Смъртна. Смъртна ме удуши. Смъртната! Смъртната От те мазето! Кога е Трябва да дошла? душата. Хайде първо да пием нещо.